Изборите в Съединените щати винаги водят до сериозни притеснения сред инвеститорите и колебания на международните пазари. Този път обаче е различно, защото се получи очакваният резултат от вот. Това заяви пред Марта Младенова Джамил Ахмед, който ръководи екипа за пазарни анализи и валутни стратегии в Forex Time, една от най-големите брокерски компании в света. По думите му не може да става дума за паралел с ноември 2016, когато неочакваната победа на Доналд Тръмп доведе до най-лудите дни на борсите. Сега рискът е премерен, а инвеститорите очакват раздвижване на предстоящата в края на месеца среща на върха на G20 в Аржентина. Чуйте какво каза още Джамил Ахмед от Forex Time за събота 150. Всъщност, въздействието на междинните избори върху финансовите пазари беше много интересно, защото видяхме позитивна тенденция. Причината беше, че в съвременния свят политиката има голямо значение за случващото се на борсите, а този път инвеститорите бяха от правилната страна. Те очакваха демократите да спечелят камерата на представителите, а републиканците сената. Означава ли това, че все пак инвеститорите свикнаха с непредвидимостта, която е толкова характерна за управлението на Тръмп? Не, никой не може да свикне с такова ниво на непредвидимост и много нестандартни мерки. Инвеститорите обаче са принудени да се адаптират към новата ситуация и затова всеки играч на финансовите пазари следи много внимателно събитията в международен план. Времената наистина са много непредсказуеми. Федералният резерв ли е единствената институция, която внася някаква предвидимост? Лихвените равнища бяха оставени на настоящите си нива на последното им заседание, както всички очакваха, и бяха потвърдени намеренията за декември да видим последващо повишение на лихвите. Не бих казал, че осигуряват предвидимост, но със сигурност Федералният резерв е последователен. Той следва политиката си за увеличаване на лихвените нива и за разлика от Английската централна банка или Японската централна банка, може да си го позволи заради състоянието на американската икономика. Тя е устойчива и дори се развива много по-добре от очакванията на много хора. Ако се върнем назад, кои решения в финансовата и икономическата политика на американската администрация оказаха влияние върху резултата от междинния вот? Както знаем, това е много нестандартна администрация в Белия дом. Несигурността, която донесе със себе си, доведе до изключително големи колебания на пазарите, защото имаше много голям политически риск. Такава е ситуацията в последните 18 месеца. Пазарите отразяват това, което действително се случва. Именно с това си обяснявам и вота на избирателите. Това е и причината този път инвеститорите да усетят накъде духа вятъра и да са подготвени за резултата. Очаквате ли резултатът от междинните избори да промени политиката на президентската администрация и в каква посока? Напълно е възможно. Със сигурност ние трябва да следим внимателно този въпрос. Това, което инвеститорите очакваха, е президентът Тръмп да се опита да приложи още фискални стимули, например, последващо намаляване на данъците. При положение, че демократите сега ще имат по-голямо влияние, трябва да допуснем, че може и да не се стигне до подобен развой. Вече видяхме подобни мерки през последните 18 месеца, но те не дадоха толкова голям резултат. В международен план, като че ли инвеститорите следят с най-голямо внимание отношенията между Съединените щати и Китай. Ние не знаем дали резултатът от изборите ще промени сериозно начина, по който Тръмп води търговската политика на Съединените щати срещу Китай. Последната седмица чухме определени индикации, че може да има позитивен развой в отношенията между Вашингтон и Пекин. Въпреки всичко, не можем да бъдем сигурни дали той ще бъде положителен. Надяваме се, че те наистина ще седнат на масата за преговори по време на срещата на G20 в Аржентина по-късно този месец. Ако се стигне до пробив, това ще бъде много добра новина за инвеститорите по целия свят.